Здравейте, започваме с някои от темите днес. Полицейски автобус беше взривен в Истанбул. Атаката се случи в централния район на града в сутрешния час пик. От външното ни министерство съобщиха, че става дума за 7 загинали полицаи и 4 цивилни граждани. Броят на ранените по различни данни е до 36 души. Взривът е избухнал при преминаването на полицейски автобус край спирка в централния район, съобщи BBC и CNN Turk. По първоначална информация, бомбата е била заложена в паркирана кола и активирана дистанционно. Полицейският автобус е пътувал към Истанбулския университет за изпълнение на редовни задължения. Според местен вестник, всички изпити, насрочени за днес в учебното заведение, са били отменени. Към момента никой не е поел отговорност за атентата в последните месеци. Броят на терористичните атаки в Турция, знаете, че зачести. За тях се твърди, че стоят групировки като Исламска държава, Кюрдската работническа партия и крайно леви активисти. У нас по-големи правомощия за МВР и ДАНС, това предвижда проекто Закона за противодействие на тероризма. Според юристи обаче той нарушава конституционни права. В проекта е записано, че при нужда антитерористите ще разполагат с всяко помещение и жилище, от което имат нужда. Могат дори да го повреждат и да го унищожават. Освен това, имат и право да вземат всяко превозно средство, без коли на дипломатически мисии само. При антитерористична операция военните също ще имат много по-големи правомощия. Могат да арестуват, претърсват и заемват. Гаранция ли е това за сигурността ни обаче? В студиото е бивши началник на националната полиция генерал Васил Василев. Добре дошли, генерале. Здравейте. Не сме виждали от толкова години. Сега обаче... от доста време. Нямаше ви в медийното пространство. Радвам се, че сте тук. За да си поговорим за нови антитерористичен закон и не само. Как приемате тези предложения, които в момента се разглеждат все още? Идеята да се възобнови подслушването и да се увеличи неговия срок. Например, както е в момента от 6 месеца до 1 година, да стане 2 години възможността да ни подслушват с опция за увеличаване до 3. Значи, първо трябва да вземем под внимание това в какви времена живеем. Живеем в много сериозни времена. Времена, в които на преден план в живота ни навлезна много агресивно тероризма. Да чукаме на дърво на линия, все още помниме Бургасно и не ни се случвало нищо. Но има държави, които горе-долу е ежедневието. Една Турция до нас се намира. Mm-hmm. Така че един такъв закон трябва да има, за да може да се възпират и разкриват евентуални замисли за извършване на терористични актове. Това, че ще се увеличи подслушването, примерно от 1 на 3 години, не трябва да плаши някой, защото този текст е направен за дълбоко замаскирана, дълбоко внедрена, дълбоко тайна организация и група или лица, които са замислили да направят такъв акт. Което ще рече, че започват да създават една групировка, да я въоръжават, да замислят обекти, но от тук нататък не е задължително, че 1 година и 3 години вече ще ги слушаме само и нищо не. При положение, че те попаднат в полезрението като сериозен оперативен обект, значи ще трябва да се мисли за най-бързата реализация на този обект. Т.е. да бъдат арестувани, да бъдат неутрализирани и да не се допуснат да извършват тяхната дейност, която са замислили, която да е такава, че да направи тези бели, които са свързани с тероризма. Каква е гаранцията, че става въпрос за такава сериозна организация? Значи, не, че няма да се случи масово подслушване, значи, това, което ние винаги сме се притеснявали като граждани. Ние българите се плашиме вечно да не бъде подслушване, от край време, знаеш, по телевизия, по телефона. Да. Това не е за, това по не е за телефон. Елементарно за хората, това не е за телефон, ами ще те послушат на улицата. Те послушат дома. Ама признайте си, защото ние така го казваме с усмивка, така малко му уважаваме го, но все пак има неща, които не са за по телефон. Хубаво да го признаете. Хубаво. Добре. Нали? Добре. Не като да не ни слушат. Добре. Ай, не, добре. Признайте го, че е така. Добре. Има. Хора говорят, но... добре, хайде. Лесно сега. Е. Не е трудно. Значи сега другото нещо. При нас разрешението ще се взима с подписа на министъра и от специализирания съд за тероризма, говорим, нали? Така. Значи, това са две гаранции. 100% гаранции не може никой да даде. Ако някой каже, даваме 100% гаранции, значи
не говори истински. Защо? Защото отново говорим за човешкия фактор, нали? Mm-hmm. Когато отиде той да представи пред министъра какво той уличава по оперативен път, трябва да е много убедителен. Тоест, той трябва да представи не една докладна и да каже той е се занимава, е готов за тероризъм, защото той е несериозно. Значи този човек трябва да представи такива оперативни данни, с които да убеди министъра и съда, че наистина там се нещо заражда и там се прави и е необходимо тази група лица и тази организация да бъде преглеждана, оглеждана. След това контролът от съда е много важен. Ето това е ключовото всъщност, на което и генерал Кирчо Киров, бивши шеф на разузнаването, обърна внимание, че ключовото в случая е как ще бъдат контролирани тези записи, как ще се съхраняват, кой ще има достъп до тях. Значи всичкото това трябва да бъде изчистено в закона и написано. Кой, къде, защо, какво трябва да пипа. Кой има право и кой няма право. Кой трябва да има според вас право? Сан МВР и ДАНС, които ще имат право да се възползват от това да слушат по 3 години. Прокуратурата, тази, която ще повдигне обвинението. Така. Значи това са институциите. Сега, там е и гаранцията за това да се спазват правата на мене, на вас, да се спазват правата там. Защото когато трябва да приключи нещо, трябва да се представи на съда една огромно мотивирана справка какво е работено и какво е получено като данни. На базата на които, нали, ще правим по-нататък разследване. Това е случай, че се стигна до разследване и в най-добрите и пожелателни за нас случаи, които ние мечтаем и лелеем така да се случи, да разкрием нещо в зародиш, да го прекратим, да не се реализира то и така нататък. Въпросът е обаче каква е гаранцията, че няма да има изнудване, няма да има опити за манипулация, защото по този начин знаете, че много лесно службите могат да си вербуват всеки. Мога да кажа, ти имам тук един твой запис, имам някои твои имейли. Значи вербуването не е такъв лек процес. Естествено, че не е лек процес. Не е такъв лек процес. Защото... Да, може би използвах силна дума. Не, но защото за агент не всеки става. Мога да те притискат. Значи, ако човека е чист, човека няма проблеми с обществото. Като кажете, вие така, ако човека е чист, няма проблеми с обществото, ми то не е нужно. Те понякога и лични неща използват. И вие го знаете много добре. Да. Еми да. И сега, не, но, много ниско стана. Ще използваме това, че имаш две любовници, защото те направим терорист. Няма да стане. Не е сериозно. Честно, не е сериозно. Не, че ще те направим терорист, защото ти трябва да свърши една работа за нас. Значи, ако иска някой да свършиш някоя работа за него, трябва да те мотивират съвсем на друга основа. Това, че ще ти кажа, ние знаем за тебе нещо там за съседката, не е сериозно. Не, да свършиш голяма работа. Значи, този човек сяда, разговара се, плаща се, ако трябва, защото вече стана друго време. Нали? Всичко плаща се, намира се някаква материална изгода. Този човек, първо го преценяваш, този човек ще свърши ли тая работа. Този човек може ли да свърши тая работа? Когато му анализираш поведението, когато анализираш качествата му, дали може да я свърши, чак тогава ще проведеш беседа, ще има. Това е една огромна теория, която може да бъде превърната в практика, за да може да се случи. Иначе е несериозно. Всеки един и втори да бъде информатор, за да реши някакъв голем проблем. Когато се работи по тероризма, нас на времето изучавахме в Италия червените бригади. Те са абсолютно терористи. Терористична организация, да? Червените. Значи там, когато говорихме с тези хора, които се бореха с терористите от червените бригади, те бяха проникнали на страхотно много дълбочина в обществото. Обществото не се сърдеше. Бяха проникнали до най-зле да търсят. Да търсят. И накрая бяха намерили една клетка в висшите университети. Набираха се много умни студенти, бедни. Поставя се задачата на бара, говоря за червените бригади. Намираха ги богатите студенти, тези умните деца студенти, но без пари. Му казват, сега свършена работа, ето ти определени пари, ама да не разкриваме сега
една такава, нали, кухня, как става. И ги използваха, тя ги използваха. Качваха го на мотора, свършва работа, получава едни определени пари и започваш да търсиш. Значи трябва да стигнеш навсякъде в обществото, за да почнеш да търсиш. Италианското общество не се противеше, не се гневеше. Разбираш? Добре, до момента у нас не са ли се случвали подобни неща? До момента нали също имаха разрешение да послушват? Защо нямаме нито една по такъв начин разбита група, да речем тези? Има. Добре, има, но след като бяха извършени множество поръчкови убийства, например. Малко по-късничко сякаш ги разбихме тия групи. Значи, защо? Защото законодателството е пречело, защото не работахме добре. Значи, това е причина. Съвкупност от неща. Съвкупност от неща, като не мога да премахна и слабата работа. Значи, трябва да си казвам истините. Но разкриването на едно тежко замаскирано престъпление, убийството, нали, като най-тежкото престъпление спрямо личността, не е лека работа. Не е. Хич не е лека работа. Ако наистина се положат тези усилия, които са необходими. И за да го разкриеш това нещо, трябва да имаш и доста голям опит, много знания. Сега, далеч съм от мисълта да давам оценка на МВР, защото отдавна не съм там. Но пък мога да ти кажа и друго, че не са настоятелни огледите, които се правят. Mm-hmm. Значи един оглед може да ти реши престъплението. Неподходящи хора участват. Какво означава неподходящи, неподготвени? Тези, които избягаха от МВР, тези, които напуснаха, не. И на тяхно място идват неподготвени. Не, не, не. А какво означава? Какво казвате под неподготвени? Неподходящи? Неподготвени. Да не махнем думата. Неподготвени толкова добре, за да можеш да видиш от един фаз, нали, който на някой няма да го направи впечатление, от една щупена шума, от една кървава, едно кръв по едно листо. Казвам такива, измислям си сега, нали? Да. Но това са факти, които могат да дадат много, много да придвижат напред едно разследване в едно такова нещо. Също се важи за отвличанията, нали? Просто другото, което е, че има дълги процеси на експертизи. Трябва да се направят експертизи. Една експертиза може много да бъде показателна на къде върви разследването. ДНК експертизи, балистични експертизи. Всичкото това е куп, нали? И хората казват, бе, вчера стана така едно престъпление, днеска не е разкрито. Ето това са съвкупностите. Имаме ли проблем с експертизите, защото ги засегнах? Освен, че стават бавно. Не. Те експертизите се правят... От доста хора се правят експертизите, защото пък тук има и медицински експертизи, mm-hmm. трасологични експертизи. Те си имат и технологични времена. Не можеш да кажеш, слагаме го тук, примерно, с един химикал и след 2 часа да стане, след като се знае, че резултата може да бъде след 6 часа. От вас разбирам, че проблемът е в човешкия фактор в МВР. Значи, новите промени обаче в закона за МВР... Човешкия фактор е изключително важен. Човешкия фактор управлява процеса. Може да му дадеш най-страшната апаратура. Когато човека не може да управлява, няма да стане. Кажете с новите промени обаче в закона за МВР, защото вие наблюдавате това, което беше протестите на полицаите, искането за намаляване на обезщетенията им. В крайна сметка стана ясно, че не 20, 12 заплати ще получават полицаите при излизане от системата. Ако се пенсионират 20, им намаляват отпуските. От 30 на 25 дни. Сега, това са синдикални искания, това са технологии. Не, това са синдикални въпроси, ще запазят ли качествените хора сега, в системата? Сега, това, че ще ти дадат 5 дена по-малко отпуска или когато се пенсионираш след 30 години от тук нататък, ще вземеш 12 заплати, те заплатите може са много високи тогава. Нали? Не е водещо. Водещото се казва, са го на много места. Има 4 стълба, които са водещи. Първият стълб, това е набирането на кадрите. Mm-hmm. Кадровите служби трябва да представят на ръководствата, които работят с назначаването, една пълна справка за човека, който кандидатства. А прави ли се това? Казах ти, отдавна не съм там. Ако кажа да или не... По ваше време правеше ли се? Правеше се. От време на време. От повечето случаи... Няма време на време. Повечето случаи така малко с връзки.
връзки. Не знам да е станало. Ако освен ти не си Михо от тази стола. Не съм, не. Не, за това. Но трудно стават с... Сигурно и ходотайството върви, но човека, който няма качества, той личи. Той много добре личи. Каквото личи? В една система с 35 000 души, това, че 10 000 от тях не става. Не. 35-10 на кадърника не става. Не. Сега, това, което ти казах, че кадровиците трябва да знаят абсолютно кътните зъби на кандидата. Трябва да знаят къде се е движил, с какви приятели, участвал ли е в групировки, какви качества има. Става ли за оперативен работник? С тия качества не става. Става ли за охранителен работник? Не става. Става ли за друг? За друго става ли? От резултатите, които виждате в момента, прави ли сте това според вас? Дълбоко се съмнявам, чак толкова. Дълбоко се съмнявам. Тоест този първи стълб очевидно се пропуска. Да. И много подбора е на хората. Много е важно. Значи сега в момента се говори за едно... Аз съм малко противник, да ти кажа. На кое? На тези конкурсите. Mm-hmm. Значи конкурса... Казва, изкарал конкурса, наш човек, назначаваме го и ще изтича по една пътека за 9 секунди 60 метра, нали, физкултурата, да. Така и така. Ще мине на един психопреглед, там ще го издържи, почва да става полицай, без да знаеме качествата му. Така. Ние не знаеме за какво става този човек. Сега този човек, ако се кандидатства за една ръководна позиция към друга ръководна позиция, минава на конкурса и го печели. Да, доста писмовен, доста добър и печели го. Като го спечели обаче, този човек не е комуникативен. Този човек е страхлив. Човешко качество, mm-hmm. нали така? Да. Този човек е интригант. Е, как ще работи той? Този човек няма възможност да работи с колектив. Спечелил ли конкурса? Никой не може да му каже, ти не си спечелил. Спечелил съм го конкурса. Обаче утре тръгват на акция. И той си остава вкъщи. Той не си остава. Пример. Да. Не, той го е страх. Не може да вземе решение какво да се mm-hmm. направи. Когато му се обадят и му кажат или отиде на место и каже, трябва да се вземе такова и такова решение. Той го е страх. Почва прехвърля да търси. Отговорност. Да. Прехвърля. Разбираш ли ми? И се mm-hmm. почва да се въртива. Това често срещано явление ли? При конкурсното начало, защото за него заговорихте, че не го харесвате сега. И не го одобрявате. Аз не го одобрявам. Аз. Да, да. Значи всички други могат да го одобрят, но аз му виждам така, ако сурите. После ти говоря за втория стълб. Значи първия го минахме. Втория стълб е обучението на тези хора, които ги вкарваш отвън. Mm-hmm. Качествено обучение, полицейско. Значи той може да дойде и идва с образование, което е придобил в университета. Но почваш да го учиш на полицейска тактика. Как да работи, какво да прави, като полицай. Точно там ще му изградиш навиците, тъй като в момента няма казарма, която той да дойде с някакви навици. Там почваш да му изграждаш навиците. Навиците на този човек. Да работи в екип, да работи в семейството на полицаите. Връщам се обратно на една нещо, което съм го видял в Германия. Те казват така, 3-4 години, когато назначиш един млад полицай, този млад полицай живее в семейството на полицаите. Днеска работи 24 часа, условно казвам. Утре е в почивен ден. Не, той ще почива в колектива на полицаите. С тях. Ще ходят на кино, ще отидат в планината, ще отидат на басейн, ще играят футбол. Вечерта ще вечерят със семейства. Да дишаш същия въздух. Така, да станеш защо? Част от системата. Защото ми казвате, като го оставиш, ето го, при нас го има. Днеска е назначен, дал ти е първото дежурство, на другия ден е свободен, какво прави? Отива в кварталното кафене. И казват, нали, всички да го знаят, че това е новия полицай. И оттам започват, абе, ако обичаш, един акт ми направиха едни твои хора, виж, ако моли да оправиме нещо, виж нещо, така, така. Там хората са го измислили. Там са го и няколко години той стои в това полицейско семейство, мисли като тях, разсъждава като тях. Изключително разумно е това, което го казвате, между другото. След което се връщаме на другото, а именно възпитанието. Което, значи обучаваш го, възпитаваш го. Последният стълб е контрола. Жесток контрол. Та контрола не е като един старшина да върви с една пръчка и да ги вика какво правиш ти. Нали? Това не е контрола. Контролът е финансов, обществен контрол. Когато на Запад полицаите
не е, няма такъв полицай, който да получава хиляди, стотици хиляди. Той има там много социални придобивки. Обществото му е поверило той да получава социални придобивки, изразяващи се в това. Има право да тегли банков заем с невероятно ниска лихва. Има право да... други неща, които са... обществото се е съгласило. Казва, да, добре на този полицай. Ако този човек престъпи и мине в... извън бариерата, всичките тези благини трябва да ги върне. А у нас не е така? Не. Какво се случва у нас обаче? Тия благини си отиват с тебе. Дават ти някакви заплати на изпроводяк. Кога? Когато дори си... да престъпиш линията. Като престъпиш линията, уволнят дисциплинарно, не взимаш нищо. Е, ако е дисциплинарно, в повече случаи успяваш да се договориш, да не е дисциплинарно, да си тръгнеш сам. Не разбирам какво значи да се договориш. Там, като си направил нещо, те уволняват и вън. И край, приключва историята. Ако уволнява. Е доказано, но ако шефът иска да го прикрие, мога да го прикрие. Знаете в провинцията как стана, е толкова трудно. Значи, шефът и в провинцията ще го прикрие един път. Той си остава същото говедо, нали? Mm-hmm. Втори път ще излезне. И ще излезне и първия път. Така че тези компромиси не са добре нито за този шеф, за който, нали, говорим, нито за този, който прави тия работи. Пак ти казвам, значи децата му имат право на, примерно, така, на много минимална такса за детска градина. Но когато този полицай бъде уволняван, нали, като прегрешил службата, му се събират всичките данни, колко не е платил до сега. Като имаш на предвид, че тия банкови организации, тия финансови институции му казват сега тези работи, които си ги дължиш на нас, ще ни ги платиш до понеделник. В реалния размер. Да. Ако не, ще ти вземе къщата. Ще ти вземе колата и така. И този човек, когато е на работа, един от, така да се каже, вилката, която стои, той да спазва и да бъде честен, стриктен, е тая. Няма как. Що не успяхте вие да прокарате обаче тия идеи за контрол върху полицаите и системата като цяло? По ваше значи, време, защо не успяхте? Ще бяха други приоритети, ще бяха много по-натоварани с... Не, значи, един директор на полицията, да, може да даде идеи, но той не може да ги прокара. Има други хора, които политическа прокарват. Воля ли е нужна? Преди всичко. Първо е нужно да бъдат дадени много, много разумни предложения, които обаче някъде да са дали резултат. Да се види. Защото сега, примерно, ако се дадават разни предложения, които не са разумни, които са атрактивни, няма да стане. Които, нали, искат само да се покаже нещо, няма да стане. Това нещо няма да стане. Така оценявате новите промени, които ще бъдат въведени? Кои точно нови промени? Еми, аз ви ги изброих преди малко. Намаляването на заплатите, първа категория труд само за 35 000 души, останалите сега, ще бъдат назначени по закона за държавния служител. Много се говори в МВР за чантаджимая. Да. Много се говори. Чантаджиите не се назначават, те се създават. Разбираш ли ме? Да. Сега говорих отначало за един кадровик. Всички казват, кадровика си тръгва чантата в 5:30, чанта джириката, нали, оттам. И си отива, тези на улицата полицаите умират, тичат, гонат, струват. Това се насажда. Това се насажда. Защо? Защото този именно кадровик не си е свършил работата. Mm-hmm. Този кадровик, той има, си примерно взима 10-15 души, които ще назначават, които са кандидати. Той тича цял ден, лети като малкия мук. По квартали да изучава, да види, да се убеди, за да отиде да представи. Значи, в 5:30 не може да си тръгне. Той хвърля чантата и почва да води някакъв вид, даже и оперативна работа. Говориме за, те говорят за тези, които работят в тия аналитичните отдели. Така. Отново пак чантаджи, 5:30 си тръгва. Ако наистина този човек почва да върши една работа, която трябва да я върши, той е човекът, който всека сутрин трябва да захранва оперативните работници с анализ. Какво се е случило, какво предстои, и да каже, ето. Тоест, вината пак е в ръководството на тая институция, в ръководството на това районно, в ръководството на министерството. В цялостната организация на работата. Mm-hmm. А не в това дали той човек ще е първа категория, трета категория и каква... Значи, той като си е мързеливец, може да го направиш и нулева категория. Той не иска да работи,
тътре цел ден обувките напред по коридорите, връща се и пак е първа категория, пак, пак другите казват за него никаква работа. Значи, работа с резултати. Това е истината. Разбираш ли ме? Как гледате на идеята, която сега ще бъде гласувана на референдум, един от въпросите на Слави Трифонов, за това полицейските началници да бъдат избирани, не да се назначават в политическото ръководство, а всяко населено място да сега може да се избере полицейски началник? Значи, не сме озрели за тая работа. Защо? Не сме озрели да ги избираме. Защото какъв ще е критерия в един град Хикс да кажат, ето, този става за полицейски началник, хората. Има ли значение какъв ще е критерия, по който ще го избереш, ако по същия начин можеш да го отстраниш? Значи, първо, за да го назначиш там, този човек наистина трябва да бъде много добър професионалист. Така. Трябва да е човек, който толкова да му вярва обществото, че да не се разочарова от него. И второто, вече има законови предпоставки, които не позволяват това нещо, ако има, нали, че до сега МВР си е една пирамида с един начали. Е, толкова народа гласува и каже, че иска да се ги назначава, закона най-лесно ще се промени. Така, добре. Въпросът е какъв ще е минусът от това, ще трябва минем по още една тема, така че... Връщаме се на цялото нещо. Какъв ще е критерия, бе? Да кажат, примерно, утре някой... Твой може да каже, най-добрата, която водеше телевизионните предавания по линия на вътрешна сигурност е Мая. Нея ще я правим. Ти, с извинение, можеш ли да поемеш тази отговорност? Не, разбира се, но предполагам, че ще има някакви хора, които все пак със своето желание се заяват там и хората ще отидат да гласуват за тях или няма да гласуват за тях. Тук не става с желание. Аз искам... Другарко, няма. Е, добре, как да се деполитизира полицията тя тогава? Тя деполитизирана. И колко да е деполитизирана, като всеки път по време на избори се говори едно и също. Вие го знаете много добре. Сега. Как има значение кой е шефа на районното полицейско управление? Как това повлиява по някакъв начин на резултатите? Значи, как да излезем от този дебат, ако не променим мен, нещо? Мен не може да ме питаш, защото... Не го и правя, само намеквам. Така, защото виж какво. Тук трябва да се... Да се държи сметка на политиците. Тези, които идват, които казват, ще сложим мой човек. Mm-hmm. С тази практика трябва да се прекрати. Ема очевидно е, че не можем. Нали? Може, трябва да променим явно, т.е. да им отнемем възможността да го правят, вместо да... Не знам, нямам представа, разсъждавам с вас в момента. Аз също не съм решила, значи, кое е добро и кое да, не е добро. Може да се направи, ако им се направи, примерно, една мандатност, да не го интересуват. Например, да не го интересува. Следващия началник. Дошла е партията Хикс, но партията Хикс не може да те пипне. Защото ти имаш 5 години мандат. Сега, значи там трябва да има някакви механизми, които ако направиш някакъв дебел гаф, нали, как да бъде отстраняван, нали, всичкото да. Това нещо. Но пак кой да следи? При положение, че партията Шкайме не съм го назначавал аз, защото трябва да ви върша работа. Сега не. Министерството си има органи. Има си органи, които си следят за така как е. Се върши работа. И другото, което иска да кажа, че най-добрата оценка за работата му са резултатите. Mm-hmm. По-добра няма. Е, няма, да. Значи, като си върши работата и като казва, имам в моя район, няма престъпления, имам разкрити, това съм направил, така съм направил, там може да оценяваш. Сега обаче, работата на полицията няма да я връзват само с хващане на престъпниците. Така е. Говориш първо и за превенция. Говориш за отношение към хората. Към хората. Той трябва да помага на хората. Във всички случаи е добре, че обсъдихме тази точка от референдума, защото хората трябва да видят, че най-лесно решението и избора между едното и другото. Няма лесно такова решение. Не е толкова просто. Искам да минем към контрабандните канали. Имаме точно минутка, за да ги обсъдим. Вие на времето бяхте... Добре, до 2-3. Ще ми гостувате пак. С най-голямо удоволствие за контрабандата. Но тъй като преди време, нали, за вас говореха генерала с пората, с куфърчето, бяхте доста навътре. Кое с контрабандните... Куфърче? Добре, няма куфърче, само с пората бяхте. Извинявай. Не пора. Ваш колега измисли тая работа, да ти кажа. Беше ли измишлял? Това беше една... Забравих си я в колата. Една е такава кутийка, в която си носих очилата. Mm-hmm. А този главарак...
каза, че това била пурата. Кой глава нека? Не го знам. Този, който измисли това. Каре. Не го знам. Добре, ще ми кажете друг път кой е той. В крайна сметка обаче ми кажете, съществуват ли същите канали, които по ваше време най-много преди това бяха активни и с какво се занимават те в момента? Пренасочили ли са се от информацията, която имат от ваши познати в системата към бежанците и мигрантите или не? Контрабандата си върви, както си вървява и преди. Ликвидирана контрабанда в света няма. Значи цигари, наркотици, оръжия върват си по тия канали. Ликвидирана контрабанда няма. Всяка една държава има някакъв. Въпросът е тя да е сведена до такива нормални граници, потискани. И разбира се, да се направи каквото се е възможно тези работи да бъдат предотвратявани. Има ли пренасочване на контрабандистите? Значи, бизнеса с мигранти или не? Това са различни хора. Значи, те са в постоянно движение. Да, част от тия контрабандни канали е възможно. Пак ти казах, отдавна не съм в тая система. Нито мога да кажа да, това е, това не е, но е възможно част от тия канали да бъдат използвани. Много е възможно. Контрабандни канали оттам да се вкарват и емигрантите, и като в момента това е хит, нали? Лесен хит, на който се дават... Много били парите. Да, доста са парите. Ми направи сметка, ако вкараш един камион по 2-3 хиляди евро и вземеш от хората, парите са... Доста са парите. Сега тези пари върват по различни канали, върват... Стигат ли до партийни хора. Централи? Значи трябва да ти кажа, ако ти кажа да, ще ми питаш на кои. Не, няма да ви питам на кои. Не мога да ти кажа. Ако ти, контрабандата ако... кого захранва, освен престъпния свят? И политическата класа, нали? В една или в друга степен, в различни периоди, значи, различни партии. Значи, така се говори друго, но никой до сега не е извадил и да каже трак, ето я контрабандата, ето я и партията. Вързани здраво. Всичко е в сферата на захранват, правят, той е към тия, той е към тия, но обаче нито един не е извадил един да каже, ето го този, занесе куфара в еди коя си централа. Там ги взеха парите. Да. Някога обаче ще си признае ли някой? Ще се стигне ли до по-конкретни разкрития, освен смяна на шефове по границата, на гранични полицаи, на митничари? Ще се стигне ли на някакви по-конкретни, според вас, данни? Не, нали? Защото системата си върви, колелото си се върти. То колелото трябва да се върти. То се върти, няма как да го спреш колелото. Важното е да го намалиш, да му намалиш оборотите много. Така че държавата да не губи в крайна сметка. После другото нещо, значи ние сме на такъв път, който дава предпоставки за такова нещо. Път, през който се минава от Азия за Европа, от Европа за Азия. Кратък е пътът. Затова по-добре с контрол върху каналите, отколкото сами да си търсят. Не, значи, тези канали те трябва да бъдат запушвани, трябва да бъдат ликвидирвани, трябва да бъдат махани. Но ето, както виждаме, там се запушва един-двама, излиза нов. Има протекции. Добре. Добър финал и отворен на нашия разговор. Ще продължим да говорим за контрабандата. Желая ви да сте жив и здрав. Мерси. И успех. Скоро ще ви чакам пак в студиото ни генерал Васил Василев, бившият шеф на Националната полиция, с интересен разговор. Иначе, нападение с нож срещу шефа на БОПа в Силистра, Илиян Великов, е бил нападнат и намушкан рано тази сутрин през сградата на Силистранската полиция. Началника на сектор БОП е имал среща с мъж с прякор. По време на разговора той извадил нож и е нападнал Великов, като му е нанесъл няколко удара с хладно оръжие по тялото и главата. Нападателят е задържан за срок от 24 часа. Ние продължаваме с образование. След драматичните резултати от изпитите след 7-ми клас, сега говорим за парите от Европа за образование и за още европейски проекти. Останете с нас.